Кумбата, те смееш ли? Какво? Само ние двамата сме приятели, ама това е леко съмнително. Така че предизвикам те да си намериш нови. Качи се смърдно. Аз ще им дам, какво ще им дам? Айде да видим сега. Качи се смърдно. Искате ли тавче? Моля? Тавче, искате ли тавче? Е, това. Искате ли ви закараме до някъде? Това ли ще те бахте? Не. Чаме хора, май. Аз не съм твой таксиметров, освен че съсипаха държавата, искам да знам къде трябва да заведа днес. Севди Каценко. Така, искам да ти кажа, че аз не познавам София. Аз ще ти кажа, давай, тук сме направо. Всъщност, чакай, ти знаеш ли кои сме въобще? Да, знам кои сте. Това е тонката Илиев, това е главния Илиев. Точно кука. Искам да ти кажа нещо, ти най-вероятно въобще не го очакваш това, но всъщност тази кола ще бъде подарена на първия човек, който се качи при нас. И това... Не, това вече е сега. Да, така. Имаш и хобита някакви, или? Партията много тази година. Не само това, ходя на разходки, чета книги. Я да готвим, никой здрав. Това ще те дигне много, казвате. Той е хубаво, енергийно е, че видиш. Ели, имаш право да предизвикаш КПД каквото решиш да направим по време на твоя трип. Вече сме се целували няколко пъти и това вече сме го правили. Имаш и най-добра приятелка. Да. Добре, тя какъв тип може да харесам? По-свет. Това означава ли, че ще си параш по пътя, бички? Нещо. Някой иска ли да кара? Ти имаш ли си вече да те наричам моя? Много ми беше приятно с вас, не очаквах. Енергийната напитка е топ. Идете и си взимайте енергийна напитка там. Хареса си, мама, айде. Беше доста интелигентна между. Да, интелигентно